Здравейте! Не е много за похваляне, но преди малко, докато си правих по-долу от водки, ето там долу, изведнъж гледам прикупчената с шебраци, които събирам от мястото. Гледам един рой се върти, който е този тук. И набързо една стара рамка с едно пръскало, специално. Няма да му правя рекламата. За събиране на рой лимонена трева и още някакви работи има вътре. И си го хванах. Късметлия. Но все пак не е за хваляне, защото когато излезе твой рой, значи нещо не си направил както трябва. Но учим се още. Така. Ето го ройчето, сега ще го дам по-близо. Не виждам какво се вижда, защото е на голямата камера. Ето го самото ройче. Малко е. Това е търтей. Майката трябва да е някъде тук. Не, успях да си ги хвана. Така. И сега ще изчакам да се успокоят. Ще трябва да я вържа с тел, за да не падне долу, да не направи някоя биля. И на един от тези три кошера ще я прифърля. Бях ги планирал долните три да прифърля горе, но късне. Малко по-късно ще включа интернета и ще го пусна клипчето. А трябваше по-рано, но да бъде на живо. Май ще трябва да си купим екшен камера. И така, сега ще видим на другото място. Дали нещо не е излиза. Старата рамка, форчето, което ще се приготвят. Ето е другата рамка, която я сложих тук за всеки случай, ако излиза от там рой. Вчера ми направи впечатление, че един от тези два кошера ще излиза. Този излизаше много пчела от него и преди малко те явно са прибрали, но не виждам да има сега нещо. Явно са прибрали, оттам е излязло. Нещо, след малко ще ги погледнем и тях. И така. До след малко, може би ще направя още едно видео, за да мога, когато съм го настанил роя. И така, спешен салът е интерес на всички. Чао, чао. Между другото, картофките полипнаха. Ето ги там. Които бяха от нашия военен резерв по време на кризата. Каквото артиса, го засяхме. Скоро май си трябва да се пръскат. Тук има два реда и тук едно гнездо. Знам, трябва да окуся, има време. Не, няма време, но ще косим. И така. Ето го, вече май се по-успокоих, ай ще нахвърля един пътлет. Къщата трябва да ми се бори да я направя, но на сега ще поизчака. Така, политват. Не хвърлям един бърз преглед за някоя майка. Вчера ми направиха впечатление, но тук не виждам. Тя е някъде сигурно отдолу. Така. Да, най-вероятно е някъде отдолу. Трудно ще можем да я видим между толкова работнички. Така. Чао за сега. И така, прибрахме ги. Малко история на събитията преди няколко минути, докато затворя камерата и погледна какво, как да правя, и рамката падна. Еми, леко силен порив на вятъра. Какво да направиш? Това е положението. Донесах един кошер тук от тези там трети, където ще са. Сложих рамката, поставих я и пчелите започнаха да влизат вътре. Записах едно клипче, което е преди този клип, което ще ги поместя всичките.
гледах, че облизат една пчела, придават нещо. Чудих се дали това е майката, дали не е. И тръгнах да затварям покривната табла отгоре. Почти я затворих и видях майката. Една хубава, едра голяма майка. Покачи се на пръста ми. Лекичко успях да я стръскам между рамките. Тя се слезе надолу. Вече не сигурно. Има майка. Предполагам, че след някой друг ден трябва да се оплоди. Или може би е старата. Не съм ги маркирал миналогодишните. Просто стечение на обстоятелства и, как се казва, време няма. Сега, кошера ще го оставя тук до надвечер, да могат да се приберат пчелите. Повечко. Отдолу са се направили един грозд. Но те ще се приберат малко по-малко. Сложих една рамка, тази на която се фанаха. И около 5 плодни... Така. 5 големи рамки долу. Плодникови да дамба. Това си да дамба. И така, е чистито. Ще им налеме малко сиропче. Само на отводките на този рой ще дадем за повече сила и да се задействат повече. Тоест, да се хранят и да работят повече. Когато стане кошера силен за паша, им се предава сироп, за да правят чист мед. Който мед се събира само отгоре от магазина. И така. Малко късо клипче, но учим се. Старата къща. Доколкото знам е над 200 годишна. Имам някои идеи, но живот и здраве имам по-нататък, може би. А ако не 300 метра по-нагоре, там ще правим нещо по-сериозно. И така, 300 метра на повъздуха. Ето, сега ще дам малко по-близо в това. За тези, които ни разбират и не са виждали. Виждате ли как махат с крилца? Това се нарича вентилиране. Това се избутват въздуха. Моите кошери са с мрежесто дъно цялостно. Голяма част от тях са с чекмеджета за събиране на прашец, но все още не мога да събирам прашец. Нямам виялка, нямам сушилка. И така. Всяко нещо с времето си. И със здравето.